Столетан HRT или столетан сърце. Столетан HRT е иновативна хранителна добавка, създадена за защита срещу стареенето на клетъчно ниво, с доказано действие върху сърдечно-съдовата система, клетъчната енергия и метаболитното здраве. Защо да изберете столетан HRT? Забавя процесите на стареене на клетъчно ниво чрез активиране на сиртоините, ензимите на дълголетието, подобрява митохондриалната функция и производството на клетъчна енергия. Повишава нивата на НАД+, ключов фактор за възстановяване на ДНК и метаболитното здраве. Поддържа здраво сърце, оптимален холестерол и кръвно налягане. Предпазва клетките от оксидативен стрес и възпаление. 100% веган формула, подходяща за ежедневен прием. Столетан HRT е за всеки, който надхвърля 35 години и иска да се погрижи за здравето си на време. Има фамилна обремененост или рискови фактори като високо кръвно налягане, проблем с липидите или хронична умора. Спортува или води активен начин на живот и има нужда от антиоксидантна подкрепа. Иска да остарява здравословно и да запази жизнеността си. Столетан HRT използва съставки от водещи световни лаборатории. Всички компоненти са клинично тествани и съобразени с съвременните стандарти за качество и безопасност. В сърцето на столетан HRT е птеровита, патентован SIRT-1 активатор, разработен от швейцарската компания Circle Scientific. Тази иновативна формула комбинира птеростилбен с пиколинова киселина, създавайки 10 пъти по-мощен ефект върху кръвните нива в сравнение с обикновения птеростилбен. Птеровита активира така наречените ензими на дълголетието, сиртоините, които защитават клетките във всички органи и тъкани на тялото. Тази активация е от съществено значение за поддържане на младостта и забавяне на стареенето. С напредване на възрастта, антиоксидантната защита на тялото отслабва, което усещаме като стареене. Птеровита значително подобрява клетъчният антиоксидантен отговор, като помага на клетките да се справят ефективно с свободните радикали. Но действието на птеровита не спира до тук. Тя подпомага производството на колаген, ключов протеин за красива кожа, здрави кости и добра мобилност. Птеровита също така подобрява функцията на митохондриите, енергийните центрове на клетките. Когато митохондриите работят оптимално, клетките имат енергията необходима за всички жизнени процеси, което води до по-добро функциониране на всички органи и тъкани. Реагев е единственият патентован НАД+ бустер, разработен от американската компания Bioenergy Science. Реагев обновява клетъчната енергия, подпомага възстановяването на ДНК и намалява нивата на стрес хормона кортизол. Клиничните проучвания доказват, че Реагев е единственият стимулатор на здравословното стареене, който едновременно повишава 3 важни биомаркера – НАД+, аденозин трифосфат и глутатион. Това води до намаляване на кръвната глюкоза, понижаване на нивата на хормона кортизол и подобряване на цялостното клетъчно здраве. Винтера е патентован екстракт на испанската фирма Алвинеза от семки, получени от бяло грозде. Притежава мощни антиоксидантни и противовъзпалителни свойства, които допринасят за различни ползи за здравето. Винтера поддържа здравето на сърцето чрез намаляване на кръвното налягане и предотвратяване на окисляването на кръвните липиди. Проучванията показват, че Винтера може да подобри когнитивната ефективност, предлагайки невропротективни ефекти, които са полезни за хората в напреднала възраст. Хитолив е 100% натурален патентован екстракт от маслини на испанската фирма Алвинеза, който е стандартизиран да съдържа минимум 10% хидрокситирозол, който учените смятат за най-важното съединение в зехтина, който има връзка с здравето на сърцето. В 100 мг хитолив има количество хидрокситирозол, колкото в 500 мл зехтин. Хидрокситирозолът, активната съставка на хитолив, е известен със способността си да предпазва кръвните липиди от оксидативен стрес. Това допринася за подобряване на здравето на сърцето и намаляване на риска от сърдечно-съдови заболявания. Екстрактът от червено цвекло на френската фирма Векенфрут е особено полезен за здравето на сърцето поради високото си съдържание на нитрати. Тези нитрати не произхождат от изкуствените торове, прилагани в земеделието, а играят особено важна роля в подсилването на тялото с ендогенен азотен оксид, което помага за отпускане на кръвоносните съдове, подобряване на притока на кръв и намаляване на кръвното налягане. Известно е също, че нитратите в червеното цвекло подобряват физическото представяне. Обиквинол
подпомага клетъчното производство на енергия и играе ключова роля в поддържането на нормалната функция на сърдечно-съдовата система. Обиквинолът е активната форма на коензим Q10, който е основен хранителен елемент във всяка клетка на човешкото тяло. Най-значимата роля на обиквинола е в осигуряването на енергия за клетките, като е концентриран най-много в органи като сърцето, мозъка, черния дроб и бъбреците. Тези органи, които изискват най-голямо количество енергия. Обиквинолът е полезен не само за хора с определени здравословни проблеми, но и за поддържане на здравословният тонус при здрави хора, като подобрява кръвообращението и подпомага мозъчната дейност. Избери Столетан HRT, твоята формула за здраво сърце и борба с времето. Подари си години живот в добро здраве. Поръчай сега и се възползвай от пълният потенциал на тялото си. Открийте повече на сайта ни или влезте в контакт с наш представител.